Последваща тема, която със сигурност е изключително важна за огромна част от зрителите. Почти всяко българско семейство имат кредит. Дали е бърз, дали е ипотечен в по-лошия случай. С Румен Гечев ще говорим какво стана с обещанията и кое е възможното от тях да се случи. Добро утро и добре дошли. Но името ми не е фигурирало в изнесения списък. Добро утро. И това благодаря за поканата. Е знак за нещо. Добре дошли. Отказахте ли се, господин Гечев, от таван от 24% за бързите кредити, което нещо беше обещано и нашата телевизия, и нашата следващ репортер направи много за безобразията, свързани с бързите кредити. Вярно ли, че няма да има таван отново? Това не е решено. Нека да кажем първо, че в проекто закона, който внесохме вчера в парламента и с голямо удоволствие подписах, тъй като това беше плод на почти 7-месечен труд, направихме съществени подобрения в закона за потребителския кредит, които подобрения са в две основни посоки. Първо, хармонизация с европейските директиви и второ, засилване на конкуренция. Конкретно, давайте да разкажете. Конкретно, най-важното за нашите зрители, може би, тъй като вие казахте за ипотечните кредити, които са изключително важни за всяко българско семейство. Добре, за ипотечните, после пак за ипотечните кредити, това, което променяме, най-важното е, че такса пресрочно изплащане на ипотечния кредит ще се събира само за първата година от плащането, първите 12 месеца, което ще рече, че ако сте плащали 12 месеца своя ипотечен кредит, след това вие сте абсолютно свободен да рефинансирате кредита си от друга банка, ако лихвата е по-ниска. По новите правила. По новите правила. Тоест, теглиш да погасиш с тази лихва, която хората основателно наричаха наказателна лихва, макар че нейното име е такса за пресрочно погасяване, но то си е наказание. В България беше около 5%. В момента е между 4 и 5% за повечето български банки. Хората ще могат да изтеглят нов заем по новите правила и да покрият пъти тази лихва на ниво до 1%, отбележете. Т.е. банките ще се конкурират и предполагаме, че тази лихва ще бъде и под 1% и тя касае само първата година, ако по-рано от една година решите да се преместите в друга банка. След това няма да има така наречената наказателна такса. След това няма да има такава лихва. Такова е нашето предложение и аз съм сигурен, че то ще бъде прието в парламента. Така че това е един изключителен пробив. А банките как ще го приемат? Банките го приемат с разбиране, тъй като това е свързано с европейската директива. Няма да скрия, че първоначално разговорите бяха трудни с представителите на банките, но трябва да кажа, че колегите от банковата система в крайна сметка, както и ние се стараехме да подхождаме професионално, да се придържаме към документите на Европейския съюз и практиката на Европейския съюз. Заканиха се, че ще оскъпи, например, това нещо, както и друго, което ще коментираме, лихвите. Не, това няма да оскъпи лихвите, тъй като второто важно нещо, което касае всички потребителски кредити, в това число и ипотечния кредит, това е формирането на плаващи лихви. Когато отиваме и подписваме кредитен договор с банките, ние имаме избор лихвата да бъде фиксирана или да бъде плаваща. Не касае фиксираната лихва, това си е въпрос на преговори между клиента и банката, но плаващата лихва в проекта договора има две части, нека да обясним. Едната част, това е променливата, плаващата част на лихвата, тя се определя, вече ще се определя от чисто пазарни условия. А не от управителния съвет на банката? А не от управителния съвет на банката. Сега ще зависи от пазарните индекси Либор на лондонската борса, най-големия кредитен пазар в света, Юрибор в еврозоната и Софибор в България. Сега не влизат ли плюс имаше възможност, между прочим, не, някои от банките включваха. В това число някои от банките включваха и инфлацията като показател. Значи да уточним Либор лондонския, Юрибор, Софибор и освен това даваме възможност да се включи показател, който обаче се публикува само от Българската национална банка, Българска народна банка и Националния статистически институт, каквито показатели включват банки в Европа, например инфлацията. Би ли могло всички тези компоненти, които бъдат включени в изграждане на лихвата, да намалят лихвите? Би могло, разбира се, но намалението и повишението на лихвата в тази си част ще зависи от промяната в пазарните условия. Слага ли се край на случаите, в които имаш 400 лева месечна вноска за погасяване и изведнъж едностранно тя става 520, после 580, благодаря за въпроса. Това е най-голямото предимство. И ставаш точно пишман, така. че си го вече банките не могат едностранно да променят лихвата и ние да научаваме това в постфактум от сайта на банката. В малките буквички на договор е пишелата, е била упомената. Това е другото. Вече няма да има малки буквички. Всички буквички ще бъдат еднакви. Тоест, третото направление, това е да има прозрачност и пълна информираност и на двете страни. И на банките, и на кредитополучателите. Искам да кажа нещо, което е изключително важно и няма да престана да го повтарям, че в хода на тези трудни преговори и хармонизация на нашето законодателство, ние се стараехме да балансираме интереси и на двете страни.
Ние не сме срещу банковата система, защото банковата система е наша, тя е част от българската икономика, там са нашите пари. Помните 97. И аз мисля, че този баланс на интереси между кредитодатели и кредитополучатели е постигнат. Разбира се, има и други въпроси, които ще бъдат решавани в бъдеще. Този баланс между банките и потребителите на банкови кредити, как ще бъде решен въпроса? Изобщо има ли почва у нас така наречения частен физически фалит? Пример разказвали сме го преди години в нашето предаване. Жена, в случая от Русе си спомням, взела е кредит. В един момент се оказа, че не може да изплаща кредита, ипотечен кредит. Банката й взема жилището, продава жилището, но тя продължава да е длъжник още 20 години, живеейки под наем и плащайки. Защото банката е продала жилището към цената към момента, което е много по-ниска от кредита, който е изтеглил. Този въпрос сме го обсъждали и той е решен в проекто закона последния начин. Ние задължаваме банките да предложат възможност на кредитополучателя по ипотечен кредит да избере от две възможности. Първа възможност – подписва договор за кредит, започва да изплаща, по някакви причини след години изпада в несъстоятелност, не може да изплаща. Тогава банката взима жилището на семейството, за голямо съжаление. То е ипотекирано. То е ипотекирано, но този, който не може да си плаща дълга, няма повече задължения към банката. Тоест, тя се възмездява само с имота, който е ипотекиран. Как това ще бъде описано? Но това е първия вариант. Изключително... Втория вариант е този, който съществува и сега. Това е първият вариант, който между другото ще промени фактическата обстановка. Той ще промени, защото банките сега, за да подходиме пазарно, съвсем естествено е логично да предположим, че ако избереме първия вариант, в случай, че не можем да плащаме, освобождаваме жилището и нямаме други задължения към банката, той ще бъде по-скъп, отколкото втория вариант, при който, ако жилището е по-евтино, ние трябва да плащаме и разликата в жилището. Само да уточним за разликата. 2008 година бяха едни цените на жилище, може да се изтегли огромен кредит за една квадратура. Сега се оказва, че цените са паднали. Ако банката вземе жилището и не дължиш нищо, тя самата ще калкулира загуба, която може би ще натовари пък съвестните. И тук казват те с по-високи лихви. Именно заради това банките и клиентите ще имат възможност. Банките за сега ще бъдат задължени да предлагат двете възможности, т.е. всяка банка ще трябва да изчисли по-високата лихва и да я предложи на клиент. И когато вие отидете да сключите договор, вие ще предпочитете дали малко по-ниска лихва, но поемайки риска, че трябва да доплащате. Извинете, че малко се обърках. Първият вариант е съществуващата ситуация. Втория вариант е съществуващата ситуация. Първият вариант, че банките сега ще бъдат задължени да предлагат вариант, при който подписвайки договора, плащайки вероятно малко по-висока лихва, ние ще бъдем защитени от евентуално проблеми в бъдеще, ако сме в несъстоятелност. Вземат жилище и да се финализират. Тоест, тук решението, искам да кажа, извинете, е съгласно последната... понятие физическа несъстоятелност на физическото Сега ще обясним. Това, което предлагаме в двата варианта, е в пълна хармония с последната директива на Европейския съюз за усъвършенстване на банковото законодателство, касаещо потребителския кредит. И да поясним, че нещо, което е много важно и ние реагираме една от първите страни в Европейския съюз, ипотечните кредити се третираха до сега в повечето страни извън закона за потребителския кредит. Сега ние разширяваме действието на потребителския кредит, следвайки тези директиви, включвайки ипотечния кредит в потребителския кредит. Така че от тази гледна точка ние даваме възможности за по-голям пазарен избор от двете страни. А що се касае до частния фалит, вчера беше обявено от българското правителство, че то ще внесе специален закон за фалит на физически лица, който закон най-вероятно ще бъде предложен сега до лятото на 2014. Злоупотреби възможни ли са, освен защита, пък много хора да теглят, да се докарват имитативно до фалит и всъщност да прецакат системата, с извинение за жаргонния израз. Да, разбирам. Вижте, това, че има закони, не значи, че те не се нарушават. Но тези, които нарушават законите, държавата трябва да има надежна система да наказва тези, които нарушават закона. Така че презумцията, че някои ще нарушават закона, не значи, че ние не трябва да въвеждаме такъв закон. Понеже прелетяхме бързо през така наречените бързи кредити, да се върнем малко и да кацнем, за да ни разкажете детайли. Ще има ли таван? Защото има някои фирми, които за бързите кредити. 24% таван беше обещан. Да има, защото в момента има и по 400%. Нека да уточним, като кажем, че е обещан от кого? Тъй като аз не съм обещавал. Ако ви извадя колко публикации видях вие сте поканили мен, аз не съм обещавал и ще ви обясня, че това е възможно. Не, защото трябва да бъдем точни. Добре. Аз не съм обещавал и ще ви кажа защо. Но това е възможен вариант и също ще ви кажа защо. Защото в Европейския съюз има и двете практики. Да няма таван и да има таван. Това, което сигурно ще направим и това, което ще решим в пленарна зала, сега ще ви кажа,
по отношение на бързите кредити е първо сменяме режима на регистрация на фирмите, които предлагат бързи кредити. Обърнете внимание, с режим на лицензиране, както е при банките. Какво ще промени това? Това ще промени следното, че режима на лицензиране режима на лицензиране предполага и второто изискване. Сега, за да лицензирате банка, вие трябва да покажете по сметката си собствени средства, собствен капитал в размер на 10 милиона лева. Бързите кредити ще бъдат с 5 милиона лева. Тоест, с тези две изисквания ние какво правиме? Изчистваме бизнеса от случайни играчи и спекуланти, остават сериозните фирми със собствен капитал. Георги Анастасов от Коалиция за България, ваш колега, председател на партия Български социални демократи, той е предложил да има таван. Сега ще ви кажа какъв е проблемът. Има страни в Европейския съюз, които имат таван на лихвите и тавана на лихвите е в два варианта. Единият е в пъти да бъде лихвата по-висока от пазарната, да кажем 2 пъти и половина, както е в Германия, в Чехия, в Словакия. Между 2 и 4 пъти може да бъде по-висока лихвата, в някои страни с 30-40%. В повечето страни от Европейския съюз няма таван и ако има таван, което е възможно да бъде обсъждано, този таван, според мен, това е мое лично мнение, трябва да бъде в пъти. Защото това, че ще има 24%, какво става, ако инфлацията е по-висока? Ама защо няма таван, тук не разбирам. Да не става... Тук много хора са задлъжнели. Какъв е проблема да се сложи един таван, за да се знае, че като изтеглиш някаква сума, не може да ти искат 500% лихва, а до 25, до 26. Не е пазарно ли или какъв е проблема да не е пазарно. Да, когато няма таван на лихвата и има контрол върху фирмите, които дават бърз кредит, от гледна точка на собствен капитал, от гледна точка на лицензиране и контрол. Ако има таван. Разбира, ако има таван, издевателствата няма да спрат, защото издевателства може да има извън този законово уреден пазар. Нали, знаете, че се дават заеми извън закона. Това, че пак казвам, по-голямата част от европейските страни няма таван, ние трябва да обърнем внимание. Добре, таван няма да имаш, има по-строг контрол и лицензиране. Строг контрол, лицензиране, регулиране, но може да има и таван, ако така реши парламента. Ти гледам, че искаш да питаш за банките, аз искам да питам за депутатските заплати. Само последен въпрос, свързан с банките. Вярно ли е, че сте казали пред Радио КАТ вече 8 от българските банки са в лошо състояние? Моля ви да не ги назовавате, за да не фалираме банките до края на деня. Но казали ли сте, че 8 на брой банки са в лошо състояние? Отговорих на този въпрос преди около 4-5 месеца и няма никакво значение какво аз казвам, тъй като балансите на банките се намират на сайта на Българска народна банка. И всеки студент или не студент в икономическия университет може да влезе и да види кои банки са на загуба или на печалба. На база на тези данни, които са публични, вие сте казали, изречението 8 банки са в лошо състояние. Разбира се, във всяка цивилизована страна като България, банките публикуват отчетите си, които са на сайта на БНБ и на техните сайтове. Добре, смятате ли, че в избирателите и в българите оставихте лош вкус в устата? Коментирайте го като в качеството си на граждани, ако искате. Увеличение на депутатска заплата с повече, отколкото е минималната работна заплата в България. 354 лева увеличение на депутатска заплата. Вижте, аз не съм специалист по заплатите, но знам в парламента заплатите, както в целия обществен сектор, се формират на основата на минимална работна заплата и на средна работна заплата. Двете заплати са зависими, минимална и средна. Замразени там в името на заплатите бяха замразени, затова и ние си замразихме заплатите до края на миналата година. Сега минималната работна заплата е 340 лева, тя влияе на средната заплата и по правилото утвърдено, даже не мога да ви кажа в кой парламент. Не ви е гузно това. Просто следваме правилата на формиране на заплатата в обществения сектор. Благодарим ви. Пак ще ни гостувате. Ще ви помолим следващия път с този отговори път от зрители. с една добра новина, както казахте за българските зрители. Повече Европа, повече конкуренция в банковата сфера. По-добре и за банките, и за техните клиенти. Благодарим ви. Това е въпрос за повече Европа. В Европа се правят много референдуми, особено в Швейцария. Референдуми. Това е темата, която подхващаме след малко. Гледайте ни.